Здравейте хора, аз съм Мегакрафт и днес ще снимам как да си направите Bukkit сервер. Много е лесно, просто и Bukkit сервер работи отлично. Така, нека да започваме. Отваряте си там, използвате браузъра, аз ще ползвам Mozilla и отваряте Google. Пишете Bukkit Guy Download и това е Bukkit Guy Download. И тук виждате The Bukkit Guy Protect, Bukkit Guy, Bukkit Org. Така, натискате го. И вече сте вътре. Вие това тук Download натискате. И натискате Download. Така. Сейвате файла. Така. И отивате пак на Google и пишете Craft Bukkit наклонена черта Bukkit. Така. И тук отваряте първото, което ви излезе. Чакате да ви изреди и гледате на коя версия точно искате да ви е. Например, аз изтеглих Craft Guy за 1.8.3 и си изтегля за тази точка. Ето, Snapshot Download. Така. Save on файл. Save. Натискате. Така, през това време, докато ни се зарежда New и Folder си правите, пишете опа. Сервер. Така, и си слагате където искате. Така, сега Craft Bukkit ми е готов. Прехвърляме го тук. Така, и Bukkit Guy ми е готов. Прехвърляме го тук. Това вече няма да ви трябва. Отваряте си папката. Отваряте Bukkit Guy. Натискате Run. И чакате. Сега ще видим какво ще стане. Да, ето, зарежда ви. Така. И тук сега се гледате ни Plugin, Logs, World, Player, Region и такива глупости. Не ги гледате. Чакате Bukkit сервера да ви се заради. Така. И готово. Сега отидете на Superstar. Ето тук виждате ли точките, натискате ги. И вече ви отваря папката и сега натискате върху Craft Bukkit 1.8.3. Готово. И така. Алтернатив. Така. Сваляте го долу това. Всъщност, това е. Да, това е. Натискате Start. The server has started. Да. Waiting library, please. Добре, изчаквам. Така. Така, Superstar Bukkit. Да. Да. Ето, сега ви се появих папките. Отидете тук на Elo. И тук вместо false пишете Serial и го сейвате. Затваряте го. Отидете тук, натискате старт. Така, сега чакате. Ще ме готово. Влезете в сервер. Не. Всъщност. Чакате. Или така. Ето ви го IP. Тук отгоре 2, 1, 2, 4, 3, 33, 1, 121. Така, това на мен на IP локацията. На вас мога да ви 100 пъти, 100 000 пъти по-различен. Така, отидете тук. Ето тук сервер, нали виждате. Натискате го. Виждате ли това онлайн мод? Изтригвате го и пишете false. На IP-то пишете нищо. И натискате Save. Затваряте го, отваряте нали това. И го рестартвате. Така, чакаме. Restarting the server, stopping the server. Сега тук и се спомва арена, но аз вече му дадох рестарт и чакаме. Така. 90, 94, 97, 98. 5, 11, така, чакаме още. Добре.
Моля ви се, гледайте клиповете ми аз казвам Мегакрафт и моля ви гледайте клиповете ми, може да ги видите по Facebook, на Facebook страницата ми Димитър Кючуков. Това ми е някакъв измислен такъв Facebook. И съм сложил снимка. Такъв измислен Facebook просто. И там имам клипове, може да се абонирате за мен, да ги лайкнете, да ги гледате. Ето, аз съм снимал как да си изтеглите Minecraft Story Mode. Излезе трети епизод, но той след където аз го изтеглям, не мога да изтегля Minecraft Story Mode трети епизод. Трябва чак след една седмица. Скоро ще показвам как да си сложите модове на Minecraft, например с пушки и такива неща. Например, на мен ми е друго с други оръжия. Например, има на оръжие с Не, те са всички оръжия са ми с Durability 999. Това е доста добре. Даже е по-добре от Diamond меча, така че и от Emerald меча. Защото ако играете на Xbox, вече знаете, че има и Emerald меч. Но вие и на компютъра можете да си го направите този Emerald меч. Така, влизате в Minecraft, отидете на групова игра. Така, чакайте да го изтрием този. Добавяне на сървър. Пишете local host и давате готово. Сега сървъра ви се пуска, значи трябва да го изтрием това. Колко мраз така. Local host и натискате веднага готов, чакате да ви се сетне света. Така. Малко ще изчакаме. Вие може да превъртите клипа и да гледате. Ето, Starting Minecraft Server 1.8.3. Така, чакаме Level Seed 1, сами се сетва, ми се прави Level Seed, готово. Така, local host и готово. Така, ето Minecraft Server, отваряме на по-голям екран да гледате. Невалидна сесия. Това е невъзможно. Така, значи не се е запазило онлайн мод, сега видим онлайн мод, да, true. Трябва да е false. File save. Отваряме, рестартваме. Това затваряме, вече не ни трябва и чакаме. Да, винаги ще ви става така. Нали, правите го на false, сейфате го, включвате сервера и после пак трябва да направите на false и да го рестартирате сервера. Нищо, че много време засвижава си, колкото и време този сервер. Тези сервери са много хубави на букет. Така че чакаме. Така. И using default channel tube. Така. И вече ви се сетва света. 20%, 40%. Като вече стигна Level C2, вече можете да си го включвате. Да, и включвате си го. Така. Влизане. Чакаме. И ето, това е вашия свят. Ако искате веднага да минете на Game Mode, тията на сървъра, пишете наклон черта оп и вашето име, например моето е Go123. Просто така сега съм си го направил, иначе съм с скин на Мегакрафт, по-готин. Ето виждаме го на роботе. Не, тук не ми е на робот. Не ще зарежете. И пишете Game Mode 1. И така. Сега я да видим дали мога да вземем команд блока. Go 1, 2, 3. 137 е ID-то на команд блока и 64. Да, забравих, че трябва да си изтеглите URL от Edit и такива глупости. Тук може да си го изтеглите. Добре, да съм ми помогнал, да му ви харесва този сервер. Малко бавничко се сетва сервера от първия път, така че трябва да стоите така като мене една минута. Видите ли, нататък се сетва още света. Така че ще изчакате. И да съм ви помогнал. До скоро, аз съм Мегакрафт, абонирайте се за мен. До скоро.